Като родители, разбира се, че искаме най-доброто за своите деца. Живот изпълнен с щастие, здраве и успех. Но в днешния забързан свят децата ни са изправени пред куп стресови ситуации и безпокойство, както никога досега. Как можем да им помогнем да намерят спокойствие и баланс? Медитацията е проста, но мощна практика, която може забележимо да подобри психическото здраве на вашето дете. Медитацията учи децата да управляват емоциите си, да фокусират ума си и да развият по-дълбоко чувство за самосъзнание и увереност. Чрез редовна медитация децата се научават с лекота да управляват своите мисли и чувства, стават по-издържливи, по-способни да се справят с стреса и са в по-голяма хармония със своите емоции. Кое е най-доброто в цялата тази история? Медитацията е нещо, което можете да правите заедно. Само няколко минути на ден ще ви помогнат да заздравите връзката с детето си и да създадете спокойна атмосфера у дома. Ако въведете детето си в медитацията, вие ще му направите подарък за цял живот, а това е способността да остане спокойно, фокусирано и щастливо, независимо какво му поднася животът. Искате ли да опитаме заедно едно просто дихателно упражнение? В началото ще ви дам инструкциите. Трябва да застанете в удобна позиция, да затворите или не очи и да си поемате дълбоко въздух през носа, а после да го издишвате бавно през устата. Докато вдишвате, ще си представяте как изпълвате тялото си със спокойствие, а докато издишвате, ще освобождавате всяко напрежение или стрес. И така, вдишваме. Издишвате и освобождавате напрежението. Вдишвате. Издишвате и освобождавате стреса. Пълните тялото си със спокойствие. Издишвате и освобождавате напрежението и стреса. Продължете с този нежен ритъм на вдишвания и издишвания още няколко минути, а когато сте готови, бавно отворете очи. Понесете това невероятно чувство на спокойствие с вас през целия ви ден.